Хей хора, аз съм Ники Ник и тук ще направя пак едни различни клипчета. В тези клипчета мисля да правя реклами на хубави канали или да правя лоши реклами на канали, които не стават. Не, че моя не остава, ма пак. И тук ще направя реклама на Shadowcraft. Ние с него снимаме. Може да видите в клипове с билдове. Значи, клиповете му стават хубави, слива с бандикам, обаче сега ще почне да снима като мене с Camtasia Studio. Ще се опитва да снима на телефона си също като мен, иначе на компютъра. Мислим да играем различни игри като Who's Your Daddy, The Forest, защото ги имаме, обаче в момента нали нямам компютър, аз не мога да играя. А пък искахме да играем двамата мултиплеер. И общо взето на... Вау, как го направихте, не знам. Общо взето, ако искате да гледате клиповете от два ъгъла, може да се абонирате за Shadowcraft и така да може да гледате и от моя ъгъл и от неговия. И общо взето мисля, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако искате рекламки, пишете в коментарите. Няма проблеми, имам време да ги правя. И аз бях Ники Ник.